Здравейте, драги зрители! Тази вечер ще ви прочета приказка Вълк единак. Живял някога Кумчо Вълчо, прочул се добър крадец на агнета. Имал съседи и те забелязали това. Един път излизал, много дни се почивал и защо не, храна имал в изобилие, но хладилник нямал. Завидяли му съседите, организирали се, поприказвали си и решили да помолят Кумчо Вълчо да ги научи на занаят. Съгласил се той, събрали се всички и под ръководството на Вълка отишли да крадат агнета. Къде ли? Вълкът знаел целият маршрут на овчаря. Вълкът разпоредил да заемат опозиции в най-широката част на поляната, да може овцете да се разделени помежду си за улеснение на крадците. Дошъл овчарят с овцете. Една овца отишла да пасе трева по-в края на поляната. Вълчо не чакал, хвърлял се върху нея, грабнал я и избягал в гората. Кучетата се разлаяли, другите вълци се прибрали без улов. И много ядосани на Кумчо Вълчо, набеждавали го, че много избързал. Тогава Вълкът им казал: вие сте отишли там на концерт ли? Да изнасяте и чакате публиката да се събере? Или чакахте овцете сами да дойдат при вас да ги вземете само? Ловът не е само чакане, иска се ум, иска се бързина и хладнокръвие и риск. Нали знаете, риск печели, риск губи. Който се страхува да рискува, да не ловува. И така дружинката се разтурила и нищо ново. А Вълкът си хапал вкусно и си казал: който иска да яде овце, ще се научи и да краде. Най-добре да съм си сам и действам както си знам. Ядосани още повече съседите нарекли Кумчо Вълчо Вълк единак. Да, но след време разбрали, че общата работа и кучетата не я ядат. И приказката свърши.